Здравейте, скъпи приятели! Днес ще си приготвя един сандвич с тахан, бананче и мед. Хлябът ми е безглютенов и ще го сложа да се запече и бързам, защото съм много гладна. Взимам вече изпечената ми филийка с хляб. Намазваме с тахан. Поставям резенчета бананче и отгоре поръсвам с мед. Ето ми сандвичето. Приказно. Хубав ден!